Войната по пътищата не спира. Вчера двама души загинаха след тежка катастрофа между тир и пътнически микробус. Инцидентът затвори за часове главния път Е-79 край Монтана. Но това не беше единствената трагична вест, уважаеми зрители. През вчерашния ден кола блъсна пешеходка в Пловдив. Междувременно тежка катастрофа стана и на подбалканския път София-Бургас в петък. При инцидента при близост до разклона за град Павел Баня загина 39-годишна жена. Нейният автомобил е бил ударен отзад от кола с пловдивска регистрация. Това са инциденти само в петъчния ден. Сега по темата ще си говорим с председателя на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи Владимир Тодоров. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте, добро утро. Да ви попитам, как ще коментирате тези инциденти? Те са три коренно различни. Какво ще кажете? Ами, за съжаление, COVID-кризата рано или късно ще отмине, но войната по пътищата няма да приключи. Да, това са различни инциденти по характер и по начин на случване. Истината е, че в България повече се говори, отколкото се предприемат някакви конкретни мерки. Пешеходците са уязвима група. Има какво да се направи по отношение на инфраструктурата, надигнати пешеходни пътеки, осветени пешеходни пътеки. В инцидента, който е с тир и микробус, най-вероятно пътниците в микробуса са били без колани, защото има много ранени вътре пътуващи. Такъв беше инцидента подобен с когато микробус се удари в спрял украински тир в на КПП Лесново. Отново имаше пострадали хора, които бяха без колани. Когато стана катастрофата в град Своге и падна автобус и загинаха 20 души, тогава се поде инициатива, че всички превозни средства, които извършват обществен транспорт, трябва да бъдат оборудвани с колани, да инсталират колани, да преобразуват своите седалки. Не знам това в каква степен се е случило и дали въобще се е случило. Не се изпълняват и водача, когато тръгва, трябва изрично да предупреди всички пътници, че трябва да сложат коланите. Между другото, неносенето на колани на задни седалки годишно убива около 100-120 души. Така че много е важно да има превентивни мероприятия, предупредителни мероприятия, но също време трябва и държавата да положи усилия за подобряване на инфраструктурата. Да. И отново тук говорим за неспазване на правила, както и вие сам казахте за коланите. Обаче ми се иска да обърнем внимание на това, че зачестяват и катастрофите с тирове, с тежкотоварни камиони. Защо според вас се случва това? Знаем и от лятото имаше един тежък инцидент на автомагистрала Тракия. Почти ежедневно ставаме свидетели на такъв тип катастрофи. Какво ще кажете за тях? И другото, което си мисля, не знам дали е във вашата компетенция, но забелязва се, че чуждестранни тежкотоварни камиони не спазват масово правилата в страната ни. Така ли е наистина? И ако те не спазват правилата, например, когато влязат в тяхната държава, получават ли санкции за това или системите не са свързани? Тук ви отваряте една много сериозна тема за това, че България не се санкционират чужди граждани. Българската полиция е с общи и с вързани ръце за санкциониране на чужди граждани, защото процедурата за налагане на санкция на чужд гражданин изисква наличието на преводач, пред който да бъде извършени административно наказващите действия. Чуждия водач трябва да бъде свален от пътя, трябва да бъде закаран в районно управление, там да му се осигури преводач, да му се състави акт, той да го прочете, да го подпише, само че акта сам по себе си не е санкция. Санкция е наказателното постановление. По нашия закон наказателното постановление може да се издаде най-малко след месец, най-рано след месец. И тази празнина и тази неуреденост в закона
в общи линии дава самочувствие на чуждите граждани да не спазват закона. Освен това, все още няма изградена връзка между камерите, които примерно засичат за скорост. Там процедурата е опростена, но когато един чужденец пресича за няколко часа държавата, влиза от една граница и излиза през друга, ако той направи на 3-4-5 места превишение на скоростта и това бъде засечено от камерите, напускайки страната, няма реална връзка между камерите, които са го засекли, и камерите и всъщност системата на гранична полиция. Тоест, отново той не е наказан, което крайният резултат е, че тези чужди граждани масово нарушават правилата. По отношение на тировете, имахме една много добра практика последните 4-5 години, когато в петък след обед и в неделя след обед тировете бяха ограничавани да се движат. Тази година, не знаем защо, обаче, да, всъщност оправданието беше COVID-кризата, че транспортът е много засегнат и не трябва да сега да се правят някакви мерки, които да го ограничават. Тази година не беше издадена такава забрана за шофиране в петък и в неделя. И тировете, в общи линии, когато и българите пътуваха, знаем, тази година беше силна с уикенд туризма, точно в петък и неделя, пътуваха и тировете, и крайният резултат беше много катастрофи. Друг проблем, който съществува с тировете, е, че те нямат места, където да почиват. За съжаление, дават се милиарди за магистрали, за инфраструктура, но не е нормално в тези ключови гранични пунктове и на Калотина, и на Капитан Андреево да не се направят подходящи места, а тировете паркират по шосето или пък примерно на кулата магистралата влиза в граничния пункт директно, без да има никакви места за паркиране. И тук са прави превозвачите, че за съжаление за 15 години не се намери решение на този проблем. Той продължава да стои. Самото спиране по магистрали и по пътища създава опасност, създава и неудобството за самите шофьори, никакви елементарни хигиенни битови условия, те самите не се чувстват добре, но по отношение на пътната безопасност някои пъти и тя ги удрят, докато те са на такива места. Така че, пак казваме, по отношение на чуждите граждани имаме устаряло законодателство. Това е разликата, примерно, в една Сърбия, където въведоха тол система, сложиха на магистралите техните пунктове, които и бариери. И ако там направиш нарушение в началото на магистралата, автоматично на следващото място, където плащаш таксата, ти събират и глобата. Това нещо го няма в България. И лоша новина е, че имаше проекто закон, който да облегчи този процес. За съжаление, миналата седмица правителството го оттегли. И ние се връщаме пак в едно положение от 1968 година, когато закона за административните нарушения и наказания все още е в сила, но той не работи, защото, пак ви обясних, че когато се състави акт на чуждия гражданин, трябва да се издаде наказателно постановление, което се случва няколко седмици по-късно, той, разбира се, вече не е в България. А по отношение на изпращането, има някаква и система за изпращане на тези наказания в европейските страни, но България тук е на кръстопът, където има и държави, където има много турски граждани, които са извън на Европейския съюз, македонци, албанци, които също са извън Европейския съюз. И там въобще не е ясно дали тези неща се случват, те дали си получават наказанията. И сами разбирате, че чуж гражданин, който е напуснал страната, да го търсиш, да му събираш пари, въобще ни кауза предута. Да, много сериозни проблеми за разрешаване има явно, че по отношение на санкционирането и получаването на самите санкции. Искам и се да обърнем внимание и на тези нови камери, които се въвеждат. Какво е мнението ви за тях? Те трябва да следят за превишена скорост и гражданска отговорност. Ще се засили ли ефекта за спазването на скоростта? Камерите винаги
Ние приветстваме камерите, защото това са съвременно средство за контрол. Навсякъде скоростта по света се контролира с камери. Те са наистина много, те са съвременни камери. Проблема, който имаме, е, че българската пътна мрежа е 20 000 км, републиканска пътна мрежа. Пътна полиция разполага с около 220 камери. Сами разбирате, че това е абсолютно недостатъчно. В същото време обаче имаме три алтернативни системи за видеонаблюдение, които са изключително съвременни, които също могат да работят за контрол на скоростта. Това са системите на АПИ, тъй наречените броячки, които са 330 на брой. Камерите на тол системата, които са над 300, и хиляди камери, които има в градска част на големите градове. София, Бургас, Варна, Пловдив, Велико Търново, Русе, Плевен, всички големи градове са изградили видеонаблюдение, което също може да бъде използвано за контрол на скоростта. Както в София, доколкото разбрахме, че вече камерите ще засичат дори и говоренето по телефон. Да, това е някаква идея, която все още, мисля, че на етап идея, аз не съм чухме, но не сме видели реално някой да е глобен за такова нещо. Но ако тези четири системи, камерите на пътна полиция, камерите на тол системата, камерите на АПИ и общинските камери се обединят, и освен другите функции, които те имат, те засичат и контрол на скоростта, тогава ще имаме, може да кажем, тотален Big Brother, който ще бъде полезен за пътната безопасност, ще се снижи скоростта с едни около 15 км, говоря за средната скорост, което от своя страна ще доведе до поне до още 15% по-малко катастрофи и загинали. Така че да, новите камери са полезни, но пак казвам, че трябва да се включат и други съществуващи камери, които държавата така или иначе използва. Да. Друго, какво трябва да се промени според вас? Или това са основните неща? В момента, което е актуално на дневен ред, това е обучението на младите водачи. Обучението е ключово, защото младите водачи са рискова категория и по данни на пътна полиция около 20% от тях участват в пътни инциденти през първите две години. И всъщност проблема идва от там, че в този сектор има сив бранш, който не желая никакви промени. В момента Министерството на транспорта е подготвило едни положителни промени, които касаят те да бъдат, инструкторите да бъдат на трудови договори към автошколите. Да. Много се работи наистина по темата. Да, автомобилите да бъдат собственост на автошколите, да има електронизация на целия процес, да има системи, които да контролират реалното даване на часовете. Една част от автоинструкторите, не от автошколите, една част от автоинструкторите обаче са против тези промени, защото те ще трябва да излязат на светло. Те ще трябва да почнат да плащат данъци, ще трябва да почнат да плащат осигуровки, ще трябва да почнат реално да дават тези 30 часа, които се дължат на курсистите. Те са за това против. И в момента се надявам в Министерството на транспорта, в лицето на министра, на ресорния замминистър, наистина да доведат този процес до край, защото той е в полза на цялото общество. Тук, между другото, категорично синдикатите застанаха за тези промени, които гарантират реално плащане на осигуровки и реални трудови договори. Сега не може един човек да е бил охрана през нощта, или да е бил диджей, или да е бил нощна смяна, след обеда да има 20 часа свободни, да каже, аз отивам там да преподавам нещо. Това е несериозно. Не може фирма да е обучила стотици курсисти годишно и да не е стигнала прага за ДДС регистрация. Тя има приходи много над 50 000 лева, но не е регистрирана по ДДС, което също е проблем. Не може курсиста да му казваш, че
след 10 часа кормуване той да е много добре и няма смисъл другите часове да... Няма смисъл да си губи време. Дай да правя още един изпит. Не може автошколата да няма винетен стикер, т.е. тя да никога да не е качвала този курсист на магистрала или извънградско формуване и в същото време да го явява на изпит. Така че наистина се надявам Министерството на транспорта да проявят воля и да не се притесняват от това, че излизат 50, 60, 100 души, които не са съгласни с тези промени, които ще доведат до реално по-добро обучение на моите подачи. Да. Общо взето много сериозни теми и промени трябва да се случат, като се започне от шофьорските курсове до наказанията и системите. На финала да ви попитам, господин Тодоров, няма как да не ви попитам, идва зимата. Какви са най-ценните съвети, които бихте дали на шофьорите? Сега вече времето застудява, кое е най-важното, като започнем от смяната на гумите. Смяната на гумите, макар че днеска го дава 25 градуса, сутрин температурите вече са около нулата. Добре е да не чакаме последния момент. 15 ноември знаем, че тогава всички се струпват пред гумаджиниците. Просто следващите две седмици да имаме време да си сменим зимните гуми. Моят съвет е, макар че законът допуска и летни гуми, моят съвет е да се оборудваме с зимни гуми, защото в сняг, в лед те спират много по-добре, а някога и 50 см по-къс спирачен път би ни спасил или би спасил някой пешеходец. Друго важно нещо е, когато се развали времето, да спазваме по-голяма дистанция. Защото спирането е по-трудно, съответно по-голямата дистанция ни гарантира и по-навременно спиране. Разбира се, винаги с колани на задни седалки задължително. Фаровете да бъдат също прегледани, системите за обдухване да бъдат прегледани. Въобще повишено внимание, когато тръгваме на дълъг път, да не си поставяме, аз това много често го давам като съвет, тръгвайки на дълъг път, никога не си поставяме крайен час на пристигане, защото фиксирането в някакъв крайен час изнервя водача, той става по-агресивен, по-напорист и съответно допуска грешки, така че път време няма, както се казва, спокойно, с усмивка и така, с едно добро настроение.